Когато някой ви отхвърли, това означава, че трябва да обичате повече себе си, да отворите повече сърцето си за обич към себе си. Защото всяко отхвърляне ви предпазва от нещо, което вие не можете да видите. Сърцето ви не трябва да бие за някой друг, сърцето ви трябва да бие за самите вас. Трябва да се научим да гледаме съдържание, което да ни учи по-често и повече да се грижим както за тялото си, така и за емоционалното си състояние, за психическото си състояние, за своето съзнание, като възприемаме себе си като цели хора, които сме самодостатъчни, но това не значи, че трябва да отричаме любовта, но да изчакаме перфектния момент това да